руската им. Няма, добре, идеално. Идеално е. Едно мичедо. Извън кадър си. Извън кадър си. Кой ще пее са? Наско кой? Наско ще пее. Наско пее, бе. Имала майка едно мичедо, едно мичедо, Никола. С очи звездици, с лице трендавил, левето чедо, Никола. Очи звездици, с лице трендавил, левето чедо, Никола. Чекай се, как е вързо? Как? Не беше така. Така беше. Аз къде да запушка са. Чекай се. Кой сега на втория куплет? Кой сега на втория куплет? Чекай се. Значи тази ръка така. Така. Чакай се, чакай. Аз къде? Ти дай тука, ти там на него. Така. Стой. Една крачка само. 3, 2, 1. Дотегнало от чорбачи и чернородство фашманско. Лигнал Никола, бой да се бие, бой да народ. Те се Душмани. те така. Да. Да се бие. Ски, свърли на Ли народи. Душмани. Така. Тука сега ще първо. Малко много поеме и продължаваме. Дръж само момчета и малко става. Напред, юнаци! Български Юнак! Ей, Никола! Аре са тук! Ирийски орел. Аре, то беше Сорис! То беше с Сокола. Орел, Как ще подбираш